Ай, давай, давай, чуть. Не нещо, поне е излиза кой. Ма не, много интересно не може да влезнем, бе, в това. Саше, или по-хво да ни то питам? Кво? На кво ме прилича, бе? Да ни то питам. По-хубава идея има. Напресно, бе. Доки, какви сте субстанции посред нощите? Доки, какви носиш ядене, бе, мама? Тежки химии, запиени, бе. Да не си бил кралта. Имате, нали играете с нея? Да, майка на обла. Натишо топката, отиди ли, Асо? Топката ли ти? Натишо ли? Топка! Ние ли, бе? Как ние, бе? Али, бе? Сега ли, бе? И после завъртете устройството. То друго трябваше да направим. В Swish-а да го записим без такова. Да не е Wi-Fi. Той е късно вече. Той е почнал. Дали е почнал? После мога да се завърти това, да. Ма ти като го гледаш... Не криво е, аз не го гледам. Ми накрая си му излиза нормално. Как на криво е? Виж как излиза, гледай се. Не бе, пусни... Пусни Wi-Fi. Wi-Fi сваде. Той сега ще го завърти. Завърти си телефона. И го направи голям. А твой телефон не е добър. Какво? Давай, майна, пак я деве чут, не е редно. Ма, как бе, отдей беше добре, бе. Вади някакви сикърси. Боска нещо. Айде, трима, трима, айде. Черно. Лично по време с друго ще направим и днеска. Аз ти казах, вземи столчи. Вземи столчи, ти докарваме едно рибаско другия път. Хирургите работят. Шматва, че хирургите, а? А, момчета, казах ви май месец, аз не мога да разбера. Е, виж ма.
Значи преди да излезеш да идваш насам, правиш едно селфи, как се пускаш на мача. Екипирок. О, не му разсмея, ти ще молец съм, човек. А след това ще влезем в комедийните клипове. Браво, Чинка. Гръко, много настигна този крак. Имаме ни оризовки, ако нещо. Ще решим оризовки. Той е докито сега ще опъне една софра тук. Няма ли много? Това ще трябва. Гледам, ще са най-късно. Хрисо! Айди, айди! Защото е по-хава. На месец мая пуска. Те са писал. Ай,
Нали, симулира, нали? Да. Симулант. Как свърчка това, бе, път? Букеме. Братци го убиха. Барса биха 6 на 5. Навинте ли? 6 на 5? 6 на 5. Помоги, ако! Слукаш, аз бях на лигата. 9 на 4 пише сайт. Как така, бе? 5 на 5 е мач. 9 на 4, да не е Бонарджиков? Ах, паче. Днеска не го закачайте. Не го закачайте. Бакуар, какъв е мач? Той е 5 на 3. И аз там смятам, че нещо не е как трябва. Ама днеска не го. Бакуара днеска 3 тотално вратарски гола. Ама брутално. През ръцете му мина и едва му се довлича мина голинята. 2 и 1 им е подари на нападателя му е бил без вратар. Много ли са късняваме? Много. Сами ли много? Скоро бе. Това е минута. 13-та. Добре! Браво! Точно 10 минута трябва да свърши. Надявам се. Кой ми дезмит? Ако не стане нещо пак такова. Интриги. Ти вчера беше ли? Или не си бил? Го питаш. Милен пита, но той не му чува. Черно! Ти вчера беше ли? Бях. Кой да гадеш? Исо? Исо бах. Имаше ли истински бах? Не, истински не е малко. О, за... Беше аз с теб. Добре, върсата на това. Стедове, стедове. Абе, това го видя го. Опа! Само не си някъде там около него. Да. Мясо. Да,
Слушай, ну что? Потом. Что за просто? Один до двери. Яго! Добре. Играй! Иди в туалет на то. Опа. Те и на ония терен почнаха да играят, но тика се извика. Кой е това? Тикът се извика. Е там, но големите взеха да играят. Така де? Да няма ни си... Да няма ни чух, ни разбрах, нали? Да. Едно опакване нямаха да предемаш. Не? Всичко чува, всичко изпълня. Опа, пак! Колко били? Колко са? Ко? Кое е едно на едно? Куранта мах и анта гърлета. Паче, днеска си тотал ще читава, какво става? Пази. Аз ти казах на Павел Баня си, мене ти. Пази, братан.
топа. И се пари на снов, музима на Речински. Открите 10-те разлики, не? Не! Но пеше! Ей, пеше! Пеше, бе! Вижте, мога да отворя, но вчера беше. Не дай, со. А со чат снимо. Да не то приразу максимум. Приразаха го фибрите му. Вчера вече базикахме тук с това, с гърдани и някакво не трябва. Оставите маската, че добра да върти. Да. Някой не очи нещо извържна да вече. Ние късто ще го пуснем на запис второто, е. Там през, през Виша пак, там че... В мема ли както може? Второто. Краси каза, че от напачи с телефона. Паче? Краси каза, че твой телефон...
Се е тримата обаче е така гледа. Не, не, аз кога ми е гледа. Те с поглед се разбира. Спорта, спорта, удари крилта! А то колко е? Колко? 3 на 3. Айде бе! Няма такъв гол. Дай до края. Защото се заглеждаш мача. Даниан, ти 40. Второто. Ти 40 ли? Да. Не, 10 кила. Това, че днеска силно има магнитни бури, майна, нещо ще вляда. Изгригване. Днеска Сатурн и Юпитер са в една линия. И това как е Ръмжихово. Намахна тук, не. Дай му, смачкай го. Ей, сложил му е за 20, не? Сложил му една 20, да и да се прибере. От центъра до Тракия. Да. Сега е докарал някаква в тъмната на гребната. Средната карма, не? Подложих ти кръче. Леко! Аз това ще обгледам, ако беше някакво. Как игра трябва Мадрид и вие ще гледате такива... Да бе, ама това е друго. Те си взели пука. Как ще игра трябва Мадрид и вие ще гледате такива... Малко за Барса. Кодем глед на Челси. Трябва ще ги е бъд първо, матч и втория. Корнер, корнер! Вчера тия Байерн безобразни. Аз си много си мисля. Да, сигурно си мисля. Скоро си бяха ебахте, те тушил Борбър. Хем Кевин Дебройн беше слаб, представи се, ако беше силен. Ама Байерн такъв, те направо отзад разграден двор, по-зле са от тия отбор, ще тук да ти играе. То, между другото, майна опълнакано. Трагедия. Сега, той на всеки му случай.
така грешка, ама... Не бе, целият отбор, аз видях даже оценки на целият отбор няма над 4. 3,5, 3,6, 3,4. Оценка на играчите за матча. Нямаш един играч над 4. Съне направи 2 удара и това беше. Поне бе само да беше 2 на 1 нещо да е интересен реванш. Не че какво стане. Все пак имахме много бъде цикс, колко искам. Ще е много трудно. Не бе, си ти си цъкат няма. Не, ма дразно бай. Не, че си бай. Защото махнаха треньора за нищо. Е така, баш преди. Не бяха толкова зле. Не има фана, майна. Има дразно друго, че нямат на парата. Коста? Всичко наред ли? Да, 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 да не минава! Да не минава! Взема хмелни на пик. Доша ти! Доша! Доша! Доша!
Черно, черно. 3 минути има. Черно. Верни, черно. Пульса, пульса, пульса. А, сигурно, не. Там си ти бира, ти казвам, умирам, разбирам. Още малко? Залепна ми такова глътката. Остана, остана. Приглъща му сухо. Че ни предупреждаваш, май? Тях ми не идва, а не идва в тебе. Пак Дико, паса малко. Чай ти пак тук. Пак три крупа. Тук от крупа другите.
Пачев, мой идол. Что? Что? А ти сяк мана? Изписниш, че почва фишуто? Не, бе. Изписниш, че загуби нет и пак го върна. И пак после изписниш. И после изписниш, че пак фана. Ама сега работи ли за запис? Да, е, то прекъсна за секунда. Скоро работи, бати, сега има най-модерната техника, човек. То е от бан. А? Е, ти сега и ти нищо ни каза. Много 40 минути имаш видео и спрял. Това е, до тука. Доки? Занимал лайф. Какъв спокоен матч, мане, ай. Как да няма? Нека паче предния път. Няма. Кажи го. Да. И се респектираме от тебе. Или хвана ляд? Паче ти искаш да ги добутам. И сега няма ли? Пак да ни работи. Излез пак. Излез пак лес. Да бе, това пора. Попрайте. Няма его лайфа. Това е лайфа на... Само това е и това ти е 40 минутка. Няма лайф в момента на този матч. Излиш ли го... Е, за какво? Ще го пусна на... Ще го кача после в това останалото. Целия ден. Ще го кача втори път. Ама ще излея ли така както се? Да, бе, то си... То, дори да загуби, не? То го записва на това. Това ще го махнеш, това ще чеш цялото. Ми това няма другото да го махам, ще кача целия. Почвай,
Нещо. Контаминиран. Още две минути продължение.
Не, ние имаме много те да се закрита. Аля, хубаво на крак ще ги дадеш. Няма да бъркаш. Си едно! Ай! Имаш, имаш! Давай! Айде стояне! Айде стояне! Сградната. Не, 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 не,